Хип-хопър. Здрасти, хип-хопър. Този път аз бях първи. Точка, долна черта, точка, как сме, бат Сашо? Добре сме. Раптора. Много съм засегнал егото на Раптора. С големи букви. Пак ли си в черния потник? Да. Един от 12-те. Сайдера, тук също. Как е? Чекярче. Фантазиращо за 17-ки. 14-ки. Вече минахме на 14-ки. Раптурче, ти на колко са години? Кърмитров, здравей, Саше, здрасти, Кърмитров. Раптор отново с големи букви. Ще ти купя един потник, айде. Горила Wear. Айде купувай, чакам. Доставка до Бургас. Бай гълъб. Йовко, ще те чука. Аз мисля, че се пише с В. Не с Ф. Бай гълъб. Дани да едитър. Май, звезда А, ти да е, звезда А. Но ти не можеш, Кърмитров, към бай гълъб. Иди му го кажи. Кърмитров, четем първи хейтърски коментари, ги мютваме вече. Ферри, добър ден, бат Саше, здравче, Ферри, как е? Добре, тренуваме. Раптора няма да го мютваш за сега. Кой размер носиш? Еска, аз съм малък. Еска. Не бе, няма да ми отиде... А, Раптора, добре. Окей, тук е. Точка, долна черта, точка. Сега ще мотивираш ме, деда.
и аз да направя задно рамо, че все го пропускам. Няма да го пропускаш. Задното рамо е много важно. 30 минути съм само на задно рамо. Сайдер, лепни една перука и си ти. Добре, сайдерче. Предатора. Гръб ли паеш, бъкс? Гръб. Светлин Джонсон, Саша, ти и Киро Грека, ако направите подкаст, ще гръбне. Това ще са двамата най-хейтини хора в България на едно. Може наистина да гръмне. Всички хейтери ще гледат, да. Кърмитров към Светлин Джонсон, той не иска. Киро Брейк. Киро Брейка не ме хареса. Предатора. Браво, блъскай, здраво. Аз блъскам, ти какво правиш? Кърмитров, Киро Брейк си мисли, че си на химия. Аз... Да бе. Дали това съм ти го казал, бе? 7172506 на лайфа. Няма коментари, а след следващата серия ще ти отолет на Сидуха Муса. Кърмитров. А не, Презатора вика първо. Аз вече бошка. Да бе, я знам. По време на училище. Кърмитров. Точно. Ма не знам защо си го мисля по положение, че кани хора на химия. Е, той си мисли, че те, които той ги кани, не са на химия. Кръст. Какво тренеш? Рамо. Кърмитров беше Георги Шишков. Го е поканил. Сериозно ли? Кога това? Остав Георги Шишков, между другото. Още ли няма форма? Или е почнал да влиза отново? Почнал ли е химиката отново? Дейвид Янков. Мутант, мас, гейнер, качествен ли? Качествен ли, взимай го. По 4 дози на ден взимай. Кърчето, фолуд. Светлин Джонсон. Е, Шишков въобще не е химик, моля те. Не, как? Ама той го викна да му се подиграва за жълтата пота. Е, нормално, че ще го е викнал за подигравка, не за, нали, приятелство.
Дейвид. Само да мина там до. Дейвид. А, това го прочетах. Кърмитров. В едно видео преди време говореше за инфлуенсерите и каза за него, че го е поканил. Ясно. Предатора хаха от 1 до 3. Станков. Пак ли се правиш, тренираше? А ти пак гледаш? Watch harder? Кърмитров със сигурност не е спрял химията. Сигурно е някаква по-слаба сега. Е, не знам, не съм виждал тялото. Алекс 7. Показва как не се прави. Точно така, Алексче. Така никога не се прави. Гогата е тук, Гогата маха. Опа, здрасти, Гога. Как си ти? Гога, видя ли с нощи какво прати в групата? Едуард Василенов. Каква е тази засилка? Първи с малки тежести. Добре, Едуардче. Някакъв поп. Георги Баев. Първи го контролирано е. Пацу. С инерция всеки. И бабите пред блока. Шеклацията е 40 кг. Бастун. Ти пропускаш най-важната част от движението. Негативната. Баси. Спрелтака. Някаква въшка да съвети на човека с най-яката физика в цяла България. Браво, въшко! Кърмитров, я видях нещата в групата. Гого видях, видях. Кърмитров към Георги Баев. Цял роман написа. Пък си сбаси клечката ръка, клечевата ръка. Той на него всичко му е клечо. Гошто. 95 набор. Хип-хопър, и на теб ти пратих видеото с нощите. Мамама, кръст е тука. Е, този път е. Мамамато е взело от вчера съвета. Написал е Бог с Б. И то с голямо Б. Главно. Право мамама. Като за 0-9 набор. Поне правилно да се научиш да пишеш. А, Предатор още тук. Кой друг хейтер е тук? Кърмитров днеска много тъпо някакво. Виктор Роб, Саше. Гого, при вас имаше ли сняг, Саше? Не, не, тук е Бургас. Давай, работай, пусишь. Виж,
ти като ти е забавил, а? Добре, като както хочеш. Както ти е усещан себе си. А, Гого много ме е мързлил днеска и е гад туда. Пропуснал съм коментар явно. Кърми Тров към Гого. Нали? Заспивам прав чак. Кърми Тров към Гого. То няма зима вече. Виктор към Кърми Тров. Малко е хладничко обаче при нас. Гого. То че няма, ама днеска. Изненада всички. Да бе, сутринта е имало някаква градушка. Не градушка, е порой. Тук е Бургас. Аз заспах 6. 6 заспах. Леко валеше. 6 сутринта говоря. Леко валеше. Ставам в 9. Отивам на тераста. Изведнъж всичко мокро. Порой? Как за 3 часа? Нищо не съм чул. Владимир, коя е тази зала? Виктор е при нас порой. Нещо страшно е било. Владимир, мега джим ли е това? Първо пита коя е тази зала, после пита мега джим ли е това. Браво, Владимир. Накрая ще познаеш къде се намира. Аз го знам къде, аз ходя на Аякса. Гого, отивам да обработвам и аз ще ви ставя на звук. Ако има нещо, тук съм. Няма проблем, Гого, отивай. Мама, разгле. Ле, съм научи бастун. Аз съм 76 кила, а ти си 100 и няколко кила. Аз съм борец и ще мятам качматка. Да, мама. 0-9 набор. Русев, известен от фитнеса, е плешив. Той е написал Русев Псалм 23.4. Вярващ. Въх, Господ ги обича много такива. Симеон 8.8. Часовник ли тренираш? Да. Симеончо. А ти без часовник ли тренираш? А, да, верно, защото нямаш паричка.
Свърши там. Свърши там. Остави го. Си киша, пише об, стяга бицепс. Здрасти, киш. Кърмитров, мютна мама, ма. Симеон 888. Ми има мъкъл, йоч, за 1000 лея. Ама не тренирам с него шматка. И ми имам Apple Watch за 1000 лея. Ама не тренирам с него шматка. Ми аз имам 22 часовника. По-скъпи от цената на Apple Watch. И тренирам с тях. Шматка. Браво. За Apple Watch. Владимир, колко е картата на месец? Си киша нов профил набор. Да, 8. Симеон 88. Аз след 20-ките си играя. Мало браво, ти си много здрав. Мусти е тук, мусти фолот. Здрасти, мусти. Чаята последно място. Симеон 88. Ти си тях правиш селики. Да бе, аз съм слабак бе. Затова ти ме не гледаш. Симеонката. С нещо друго се похвалиш, Симеонка. Мусти стяга бицепси. Симеонка, кажи какво друго ти липсва. Аз май трябва да забърша камерата. Да. Управи ли се? Управи се. Симеонката пише. Нямам друго, брат. Освен, че си смечен друго, не знам какво ти кажа. А, стой. Стой и измисли. Трябва да измислиш. Няма как. Трябва да стоиш тука. Бързо мисли нещо друго. Точка дома, чета точка към Симеон. 20-ка лоста на лежанката не се брои за играене с 20-ка. Не, той е много силен. Те са много силни. Симеон отговаря. Дъмбелчета, дъмбелчета. Да, Симеонка, знам, ти си много силен. Ти за това гледаш. Това, че ти се затискаш лоста. Симеонката. Thank you.
Кръс, здравей, бата, ще е здрасти, Кръс. Кръс, стяга бицепси. Как си, Кръс? Видя ли клипчето, което изпратих с нощи? Симеон, като те гледам, си 160 висок, нормално. 150 съм. Ага, ин ме. Но съм, какво правиш, бе, човек? Губа с времето. Ага, ин ме. Точка долна черта, точка към Симеон. Ако се пуснем в зала, не знам кой колко ще вдига. Юа, не ми е до глупости. Но, поне иска да кажа, но. Симеонката ти е трудно с 20. Е, Симеонка, ти си здрав, бе. Пак повтарям, за това ти мен гледаш, а не аз тебе. Ти си здрав. Кръс, видях клипа, а така. Оттам нататък вашата собствена съдба относно вашето здраве е във вашите ръце. Дядото на този клип, в този клип, сигурно е бил на 80 години. На 80. Човека ходи нормално. Говори докато ходи. Не се затехва. Със всичкия си акъл. Не взимайте пример от мен никога. Аз всичко, което правя, грешно. Yeah.
точка долна черта точка към Симеон. А, не. Симеон към, отговаря към него. Еми да се пуснем, ама няма смисъл. После точка долна черта точка отговаря. Аха, в TikTok коментарите всичките сте Рони Колман обаче. Е, много ясно. Симеон отговаря. Не, аз не вдигам тежко. Не искам да се вдървявам. Но в 20-ките си играя, пак казвам. Ние на приказки сме много големи. Ти ако се дърво и вдигаш само тежко, ево, Симеонка, ти нищо не вдигаш. Блъснах са, се смея. Точка долна черта, точка към Симеон, всеки с приоритетите си. То Симеон няма никакви приоритети. Хейтър, който гледа мене, мислиш ли, че има приоритети, освен да гледа мене. За нищо друго не става. Симеон, ха-ха, не кеф ми е да се посмея малко с тебе. Абе, вие винаги това отговаряте. Че ви е кеф да се смеете с мен. Това ви е отговор, идентичен на всички. И отивам да си завърша задачите. Ти нямаш никакви задачи за вършене, Симеончо. Мамка му имаше... Яба... Имаше едно много яко видео, аз го клипнах, но не го качих, бе. Кирил Митров, напиши ми в Инстаграм, без значение къде го пишеш, ако мога да го намеря, ако съм го отрязвал, клипчето за сериала, че мразят сериал, пък го гледат. Мисля, че съм го отрязвал това клипче, но не съм го качил. Калин Тодоров. Здравей, Сашо. Обичаш ли да скачаш с штанга? Калинчо, хиляд пъти казвам, че супер грозен. Увеличи с химията. Симеончо, аз не те мразя, братле. Казах ти вместо да гледам BTV комеди, приех. Първо не се пускам теб. Аз знам, че не ме мразиш. Ти ме обичаш. Гледай хардър. Казвам ти, всеки ден бъди тука. Пращате го на всичките си приятелчета да гледат. Росен Тодоров, какво прави брато? Какво прави брото? Росенчо, всичко, което ти не можеш. А, ти си от Бургас на 16. Браво. Много поздрави на баща ти и на майка ти. Чу ли?
Рей, Донован, а пак педала, ман. Е, не ме гледай. Защо ме гледаш? Благой Колев е тук. Едно здрасти ни е казал. След следващи серия отиде от туалетна си духа носа. Скука е като няма хора. А, Гого, ако си тук, къде? А, ти си заед. Прави ще твоята работа. Маринов, какво прави тоя? 610. Нещо, което ти не можеш. Човече, което се крие за топа. По-грешно не можеш да го правиш, това е измислено упражнение. Мога. А сега ще покажа. Той гледа. Следваща серия. СВВ, какво правиш е тъп. Комплексирам ли? Много добре. Действа. Агентката е тук. Здрасти, агент. 9 кипо 6 със смея. Та бе, смейте са. 9 кипо 6, ти на колко са години? Агентке, няма много хора и са само малумници. Не знам дали ще е готино. Този дет се крие. Можеш ли да се биеш? Не, не мога. Не мога. Ела, ела, виж на живо. Ела. Не мога, не мога. Да знаеш. Три коста. Всичко е топ. Човека да се крие егото на Сашко расте всеки изминал ден. Със всеки час я праща професор по човече. Моето его граница няма да знаеш. Как успя да напишеш Сашко с главна буква? Бе? Ти си първия. Обикновено пишат с малка буква. Много поздрави на баща ти и на майка ти да знаеш. Добър ден, Саше.
Живо здраво. Как е настроението? Е, тъпо. Мишо реве. Купа ревеш ти, бе. Тю, то, да, зала ли си? Не, сега ще малко ще направя скриншот. Да, Клавер, днес е какво си? Рамо. Много е тихо покрай теб, днес съм намалил музиката в залата. Да. Енджел, здрасти и от мен. Нещо не ми е излязло извести и по случайно изведях лайфа. Здрасти, Енджел. Няма проблеми, Енджел. Те са скучни лайфовете вече. Чай направим скриншотче на Мишо. На Мишака. Да го видим какъв е голям. Иван Янев. И ние има ли Сашак? Сашак, ослабнал ми се виждаш леко. Яневче, не съм. Качил съм. Кило и половина. И химията е на макс. Аз съм като теб, да знаеш. Този са кри за тобъци. Я иди се сби и Соня за тебе. Не бе, аз чакам ти да дойдеш да сбиеш мене. Към това, те са кри. Шо? Той ти като по-отворен полици. Улала, те бяхте блокнал. Не знам как пак ми излезна нов и си направил. Нов съм направил, улала. Аз винаги ще излезам. Иван Янев, ти се засегна нещо. То по причина. Ванка, аз много се засегнах. Сърцето ми място не мога да се намери, да знаеш. Вече да се крива тогът се към Енджел. Енджел към Улала. Да, той като гъба след дъжд навсякъде. Улала, той се засяга от всичко пълен с комплекси. Аз съм най-големия комплекс в цяла България. Иван Янев, усещаш ги нещата. Не хитше го усеща. Рамене, с ръце ли правим днес? Гърди правим днес. Човечето от облаци към Енджел. Защо трябва да защитаваш Сашто? Той не може ли сам или сте гаджета?
Аз сам не мога, аз разчитам на жени да ме защитават. Аз сам не мога. Човечето зад облаците, разясни ми. Не мога. Енджел към човечето зад облаците. Ха-ха, важно да е за това, каква съм му. Важно е, те трябва всичко да знаят. Стойчо Янев, това марка ти са маратонките, братле. Нито мръни. Човека зад облаците. Па не, мислих, че си мъж. Енджел, от днеска мютваме всички хейтери, които вдигнат на люто. Мютвай ги. Дарклайдър. Енджел към това, ха-ха, ами на снимката не е мъж, да не се сляп. Дарк Райдър, не знаех, че от цирка и книги издавате. Да, човека зад облаците, пикното зад облаците. Към Дарк Райдър, нощи не задача, беги, смени си мито и три тиктока старче. Еби, така е, трябва и вие да понесете хейта. Да разберете какво ми е на мен всеки ден. Да почте да мислите като мене. Иначе, ако не минавате през моите пътчета, няма как да ме разберете стратегията и начина на мислене. Енджел към Дарк Райдър. Здрасти на теб. Пикното зад облаците към Дарк Райдър. Ти пък сигурно си му любовник. Дарк Райдър към пикното. Като дойде цирка в града, ще викна за атракция. Ще вцепиш по метъра. Енджел към пиклото. Както знах, орги ли спадаш? Пиклото към Райдър. Отмете само 10 минути да го напишеш това старче. Череп.
райдър към пиклото. Дълбаеш дъното, продължава и знам, че можеш. Могат. Пиклото към райдър. От старци не се засягам. Енджел, ха-ха, добре. Няма проблем, нервите ми са железни. Нека пише, забавлявам се. После по друг начин ще забавляваме. Точка, какво работиш? Усеменявам, точе. Усеменявам. Майки, баби, лели, стринки, войни, дъщери, сестри, гаджета, жени, кой откажеш? Като трябва осеменител, викаш мене. Да, да, да. Махам кърпата и правиш. Дарк Райдър към пиклото. Дълбаеш, давай, давай. Ей, пак ли тренираш? Не. Райдър. И ние можем да дълбаем дупка, ще има и за теб. Да. Пиклото към Райдър. Аз се махам. Трябва хова да чета, да се образувам. Не искам да стана като вас. Никога не бъди като вас. Никога не бъди като нас. Т.е. като нас, не вас. Бъди като всички останали, не като нас. Райдър към LA. LA. Не пак отново. Райдър към пиклото. Ги вече имаш диплома за паляк. Нямаш шанс да станеш като нас. Няма шанс, така е. Той няма шанс. В. Здравей, девственико. Кога ще можеш да ебеш нещо? Само на деца скачаш. Тему шоп едно, а? А ти фейк профил, кой си? ЛА, семето ти ще изгние в газ, осеменител. Фейк профил, чето. Добре, щом така казвате, нямате проблем. Ама после да не ревете. Ха, Дони, Дони, как се слеше? Аз съм добре, Дони, ама ти не ми отговори. Не ми отговори, бе. Какво става с теб? За тобъците не се ли махна? Какво правиш още тук? Отговарям Дарк Райдър. Скоро ще следвам и да искам. Няма как да се проваля живота, колкото вас. Скоро ще следвам някакво висше и да искам. Няма как да се проваля живота, колкото вас. Череп. Значи ти си в 12 клас или 11 в момента. Тукло за тобъците да ти кажа. До 5 години ще чуеш как да сплатиш квартирата. ЛА, ще ти порасне върба. Газа е бач. Върба не знам кое е. Но щом ти знаеш. Михаил Костов, Митко, Бъжамбата. Не знам кое е Митко Бъжамбата. Доню, днес тренирах. Е, браво е.
боли ме кръста, ама съм китал, катил. Е, щом си излезнал от там, значи, какво всичко наред ли, оправи ли се вече, как е райдър към частна трасера? Хайде да разговаря към пиплюто. Ти добре, че познаваш лично някой от нас, че справиш изводи. Пиплюто към райдер. Еми, като ти гледам профила за 40-50 години, няма как да си постигнал нещо. Дарк райдер, 11 клас, на един шамар живот. Той е на една прънка животно. Както Киро Брейка вика, като му се изплюиш, го удави. Стоян, интересно ми е какво мислят родителите за тебе. Пак фейк профил. Какво си мислиш, че мислят за мене? При условие, че съм в социалните мрежи. Единственият истински. На 36 години. А? При тебе, какво си мислят за мене? Аз ли съм? Аре, аз ли. Янчо, а твоите родители какво мислят за теб? Пиклюто. То за тази работа е семейството, да ти помогне да се изградиш. Пак кой е казал, че ще съм на квартира? Защото си много малък и не знаеш как реалният живот работи. Затова квартира и на две работи минимум. И едната работа най-вероятно ще е продавач на пици или раздавач на пици. На здраве за светлото ти бъдеще. Дарк Райдер. Ама на думи поне си силен. Той никъде не е силен. Абена, Табева, Беге, Фолил. Пиклото за облаците към Дарк Райдер. 50 години нищо не е постигнал. Глава 19, Мегаджо. Дарк Райдер към пиклото се смее. Спреде, стоя, сай-фай, филми и фантастики. Пламен господин, здрасти Саше, здрасти Пламка. Как си Пламка? Стоян. Предположение е, че си педофил и живееш в иллюзия. Аз не бих бил лично щастлив баща на такъв син. Аз съм най-големия педофил. Най-големия. И педал едновременно. Знаеш как ги плякам 14-ките? За тебе няма да остава нито една, да знаеш, Стоянка. Нещо поема. Това приложим неща, които вече са. Да. Ще пратя проверя шифър тим сам. Добре.
Станислав Янев. Ко става, брат? Станиславка, много поздрави на баща ти. Да ме правиш мене. Дарк Райдер. Там сте си вдухали мозъчета. Те нямат мозък. Нека такива не трябва, да знаеш. Все повече от тях не трябва. Ние трябва сме единствените. Пламен, господин, добре, съм част горе-долу, ще идвам при теб, как е? Горе-долу е при мен. Почвам кажа от тук. Това се привличам. Стоян. Не ми трябва достатъчно, би била една жена в живота ми, ама си промит мозък. Аз съм най-промития мозък, Стоянка. Ти нито една жена няма да имаш, да знаеш. Жените ни харесват пикровци като тебе. Дарк Райдер. Освен ама мама и тати нямат парички да го дондуркат цял живот. Точно аз затова му казвам, че до 5 години ще... на дъно няма да си плати квартирата. Цял живот там скрит зад облаците, да. Ма нека трябва да има такива. Само такива трябва да има за нас. Светослав Янев, не можеш да четеш, братле, ама за бащата Лафи. Да, аз не мога чета. Много поздрави да пратиш на баща си. Дейвид Янков, искаш ли да чуеш един тежък цитат? Аз ще го прочита, няма да го чуя. Отивам се преобличам. Айде след 6 минути ще съм тук. Да, да. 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 Да,
Alexito e tu ca, faci tu, Alexito. Aia ce te încosta. Are din ceas. David Yankov, men smile to hide his pain, woman cry to hide her mistake. Така е, David. Това е истина. Dark Rider, хайде аз изчезвам до скоро, ама чакай да свърша нещо преди това. А, мютва, добре. Мартин Калчев, ого, как стеше, здрасти Мартинка. Тък му почвам кардиото. На 10-та степен вече ме е тегло. На 35-та секунда. Dark Rider към Алексчето, Алексче, как си души цол? Отиде да се преоблече. Кардио си малко, аз обаче ставам. Ако си тук поемаш швета, днес сме с брат Вити. Кръст, какво обичаш най-много да тренираш? Нищо, всичко не го обичам. А, днес ще направим кардиото, че от два дни не сме правили, съм out of shape. Dark Rider, аз даже много ги изтърпях, много малумен народ е. Хайде банда, доскоро. Мартин Калчи към Dark Rider, доскоро. Алексито мит на сайдер. Алексито хи-хи-хи, фаши. Всичко наред ли, нали не плачкаш? Филип Пенков, добър ден. Добър ден, Филип.
Алекче, как си ти? Как научи нещото? Какво става с теб? Бързо казвай. Не сме се виждали с тебе от много време. Ва, 10-та степен кардио. Име е тегло, излезнал съм от форма, ей. Краката са сковаха. Алекчето, не бе, как ще я плачкам? Такива тъжни очички. Фак. Я, това не е. Пропуснеш 2 дни кардио, човек. И после ти е тегъл. Ужас. Филипенко, какво тренеш днес, Саш? Направих едни бързи рамена и сега кардио. Алекчето, радвам ти се просто. Чакай. Дали ще стане клипче от това? Владислав Василев, здрасти. Здрасти. Ужас. Бах, ти скуката един час. Енджел с мен, Алекчето. Ами, училището върви сякаш. Тази седмица от танците сме на състезание в Хасково, обаче тук е. Енджел, всичко при тези става на клип. Мартин Калчев, днеска е топ деня. Времето е хубаво ли? На кеф си. Аз пак не съм закусвал. А, агентки. Чай ти прати нещо. Агентки, нещо много важно. Готов. Алекчето, проблема, ох, че разтегнах някакво сухожилие на коляното и малко боли. Ма тази седмица се чувствам по-добре. Танци! Значи ти си го разтегнала преди това сухожилие на коляното. Ето ще мине. Мажеш ли го с мехлеми? Енджел, дай да видим. Калчев, Мартин. Ами да, валеше, излязохме в почивен ден и цял ден спах. Защото е валяло, са ви дали почивен ден. Алекчето, и съм го принатоварила и затова тази седмица почивах повече, за да мога да бъда добре за състезанието. Точно така, много добро решение. Бах ти кардиото, как може да ми тежи толкова много? Венцислав фолоуд. Але, това е сигурно, защото съм гладен, няма хала, няма сила. Фак. Алекчето, мажа го бе, писна ми. И също и капачката тръгнала да се мести.
И сега съм с едни стягащи ленти, дето уж го придържат на едно място. Да. Angel. Вау! Доста интересно, после ще го чуя цялото. Много вярно е това, да. Забележи, човека е на 80 години. Все още мозъка му е със всичкия си и разсъждава по-добре от 30 годишни. На 80 години човек. До 20 години е Енджел, само ние ще ме останали. Мартин Калчев. То това е хубавото да си багерист. Ако вали почиваш, Алекс, ти как ще начеде? Кева Ганчева беше мютната. Алекс, кой била написала тая? Аз не можах да я видя. Аз мисля, че тя е приятелка, бе. Пък тя била хейтър. Кво била написала? Някой помни ли? Алекс, чето пише, ти как ще начеде? Сърце. Скука, ама добре съм. Ясен, Никола, спри да зобиш. Не мога. Това ми е на мене. Мотото, моят цял живот зоб. Това ми е мотото на мене. Аз не мога да спра, как да спра. Енджелчето. Интелигентен е с разсъдъка си. Да бе, на 90. Аз пъде с 80. И ходи. Движи се. Не е налегло. Мартин Калча. Иначе кално и не става, защото сега сме по улиците на Варна. Правим ремонт и варим кал по пътя. Ясно. Това е много добре. Практика да имате, бра. Значи сте в добро училище. Ясен Николов. Бате, в смисъл такава физика като твоята натурално не е възможно. Аз не съм натурален, Ясенка. Аз не съм натурален, Ясенка. Моя зоб е до гроб. Гръзанко е тука също. Камерата добре ли е? Трябва май се почисти. Сега е по-добре. Гръзанко. Охо, как е комплексар. Гръзанко пише клопере. Е, при мен е много тегало. Много ме е зле. Гръзанко не мога да се справя с комплексите си. Дай ми някакъв съвет. Как да се справя с комплексите си? Как да бъда мъжкар? Гръзанко, дай ми съвет, че. Мартин Калчев, зоб до гроб и пресни 18-ки. Да. Лошото е, че вече минахме на 14-ки. Вижте, за един месец и от 18-ки ма бутнаха на 14-ки. Гръзанко. Ем, събери поне 50 човека в лайфа. Е, събери ги ти. Разпространи ги на твоите приятелчета. И така ще ги съберем. Аз се тренирам. Мен ме боли хуя, кой ме гледа. Марио Иванов, какво правиш? Говоря на телефон, ти какво правиш? Гръзанко пише, днеска кардио ли, братко? Днеска. Не, вчера беше. Марио Иванов, тренкаш. Ли? Не бе, на дивана стоя, филм гледам. Марио, във фитнес ли си? Вкъщи съм. Гръзанко, по-добре хапни нещо, че бе я ослабнал ми се виждаш. Аз беден, нямам пари. Не мога. Не мога да се позволя. На фотосинтеза я карам.
Мартин Калчев. А, не, миналата година бях с часовник на крака. Не искам пак. Моля? Какво съм казал? Марио Иванов, фитнес ли тренираш? Не бе, човек. Гледам филм, бе. Марио, ти филм как гледаш? Тим Калчев. А, това опочета. За 14-ките. А, ще ни съдят. Няма бе, човек. 14 плюс. Техните ще ни водят на съд. Никой не може да осъди, ако тя е казала, че те иска. Марио Иванов, какво въртиш? Момичетата покрай тебе. Али, че тук Мартин Калчев. Добре, че съм на почти 15. Марио Иванов, педали ли? Не, не, момичета. Момичетата покрай тебе. Мартин Калчев към Алекс. Алекс М. Шанса. Кой беше мютнат? Марио Иванов. Алексито не може да го изтърпи, да. Занко, от Киро Брейка ли си учил упражненията? От него, да. Мартин Калчев. А, бар, пасаж. За пари ще кажа, че си я довлякал днешните бокуци. Край няма. Аз винаги имам доказателства, Мартинка. Доказателства винаги имам. Алексито, пуф! Когато тяхната Кристофър Асенов, защо пише? Защо махна? Кво съм махнал, бе? Кой клип, бе? Кристофорчо, всичко се е там. Шматарок. Нищо не съм махал. Пиши на един ред. Не е необходимо три коментара да пишеш. Бождар Маденов, колко време правиш кардио? Един час. Кво ще я кам? Мартин, а пак хейтер. Да, бе, Кристофорчо. Загубил ли още последователи? Стои с на едно ниво. Кристофорчо. Аз Кристофорчо пак тренирам. Ти какво правиш? Сайовко. Ао, Сайовко. Защото той махна клиповете за мене. Затова, Кристофорчо, ако искаш обади му се, предлагам ти следното нещо. Големоташачник. Кристофорчо. Обади му се на Йовко и го питай. Неговите той, профилите са му отключени. Всеки може да му пише. Кристофър, е, нали си мъжкар? Обади се. Защо го махна? Защото той махна клиповете с мене. Затова обясних ти. Кристофорчо, звъни му, питай го. Звъни му и го питай, бе. Кристофорчо пише на страх се, ясно, на страх са, да. А ти ще му звъниш ли да го питаш? Не е необходимо да му звъниш, може едно съобщение да му пишеш. Кристофорчо? Еми факт, да бе, на страх са, факт е, да. Кристофорчо? Факт е. Мартин, а развали са времето и пак се появиха майката си ебал. Дара, да. Илиев, Илия, педал, побъркам. Е, благодаря, че ме гледаш.
Кръстафор, той е сериозен. Да, знам. Затова му звъни, пиши му, питай го. И за него не можеш да говориш глупости. Ама вие за мен не можете да говорите глупости, нали? Кръстафорчо. И се насра. Усети се, че стъпи на крило и се насра. Да, насрах се. Да, стъпих много на крило. Вие можете за мен да говорите глупости, нали? Кръстафорчо. Ти замислил ли се са? Защо вие можете да говорите глупости за мене? Кръстафор, е, не е ли така? Кажи, така е бе, насрах се бе. Насрах се. Така е. Кръстафорчо. Ами ако Йовко Тихов чукне на твоята врата, какво ще правиш? Или да не е Йовко Тихов, друг да е. А? Наскоро се запознах с него, печага е. О, запознал се, добре. Значи му имаш телефона, мога му звъннеш. Говори с него, защо говориш с мен? Черно знаме, колко часа бягаш? Не бягам. Ара Рено, Кръстафор, ако те срещнеш, яде шамари. Аз знам, той от Кръстафор, такъв машкар. Всеки бяга. Илия Филия, ядосвам. Ти да тренираш, брат, не се сърди. Ко? Ядосвам ти. А, да, да, разбрахте. Кръстафорчо, ми затова няма как да говоря за него такива неща. Знам си границите. Да, да, знаеш ли, да. Черното знаме, не е ли по-хубаво е да си държиш ръцете? И да си движиш ръцете? Не, бягаш с ръце до тялото. Енджо, ако чукне на неговата врата, ще се е турнал въжето преди да влязат пред вратата, през вратата. Гързанко. Кръстафор. Да, в случая, каква е идеята? Да не говориш за мен, трябва да те бия, така ли? Да не говориш за мен, трябва да те бия. Ела, ма наби. Да ти изглеждам набит до сега. А? Някой нещо в реалния живот да ме е направил до сега. Според те, защо ми позволяват да продължавам? А, Кръстафорчо, и те махна клипа, за да не си набит. И ти махна клипа, за да не си набит. Да, така е. Аз махна, не е ли така? Така е, бе. Махна клипа, за да не ме набият. Така е, Кръстафорчо. Точно така е. Джим имам. Всеки път, като му вляза в лайфа, се охранят. Милия фитнес джия. Джемчо. Джемчо. Ел, Менчо също е тук. Към Гризанко. Той е за бандата на гризанковците. Кръстафор, ясен си ми вече. Да бе, знам Кръстафорчо. Да знам. Знам, че съм ти ясен. Ти за мене си пълна мъгла, да знаеш. 12. Кво мислиш за биткоин? Купувайте. В момента е времето за купуване.
Мартин към Кристофор. Не е хубаво, ще вземе да се спънеш вечерта. Сянката си лошо после. Юзър 268, брат. Много кардио правиш. Кристофорчо, махна ли се? Стана ми скучно гледа. Тук е, още гледа, добре. Иван Петков, ама само ще тренираш ли? Не, във фитнес зала и ще се поспа и ще се похапнеш. Филмче ще си пусна във фитнес залата. Кръстфора Сенов, нормално теб никой не те гледа. Да бе, знам. Знам. Кръстофорчо, мене никой не ме гледа. Ти в момента какво правиш? Ти се наричаш никой. Ти в момента се самообиди, така ли? Ти накърни собственото си его ли бе? Как може да го направиш? Мартин Калчев, еми така е, Саше, да не говори за бой, че ще се спъне в тъмнината и оттам беля на главата, ясно, ясно. Не, те са много големи. Гризанко, с големи букви. Знаеш ли кое е ангел Божий? Защото каза, че смята, че си демон. Е, уменчо към Гризанко. Давай го на Дамян. Тоя, Кристофър, ето за пореден път не приемаш поканата за лайв. Аз влизам да те засегна и това се получи. Ма ти много ме засягаш, Кристофорчо. Аз от такива като тебе много се засягам, да знаеш. Кам ти място не мога да се намеря всеки ден. Да, Кристофорчо. Ама не е ли така? Ба така е бе, съгласен съм бе. Ти си най-големия мъжкар, Кристофорчо. Ти си най-големия. Аз трябва да ти благодаря, че в момента аз гледам тебе, докато ти тренираш. Защо си на страх? Така зверски. Ама много са на страх. Аз само сера. Нали? Аз съм като вас. Кристофорчо, ти кога ще дойдеш да направим една тренировка? Твоята беше за 2000 лева. Ще дойдеш ли за 2000 лева? Къде е клипа? Обади се на Йовко Тихов и го питай него. Щом не си насран? Що не питаш Йовко Тихов къде е неговия клип за мене? Що питаш мене? Защото си мисля, че аз нищо не мога да направя. А пък те е страх от Йовко Тихов, защото той ще направи нещо, така ли? Убеди се и го питай него. Или те е страх. Или се насра. Ти. Аре, убеди се него и питай го него. Що питаш мене? Питай него. Ама защо да му звъня първо? Аз съм се запознал задочно с него. Ма звъни му бе. Що питаш мене? Питай него, той ще ти каже. Той е отворен, той е печага. Ще отговори веднага. И веднага ще се сети за кой? Като му кажеш, Саша го на Rocky World, ще се сети веднага. Питай го него. Ама защо на мен да ми прави нещо? Аз да не би да говоря лошо за него. Не бе, той тебе сам. Той ще прегърне, ще цигуне, ще поздрави. Ма питай го него. Защо питаш мене сега? Аз съм махнал клипа. Питай го него защо аз съм махнал клипа. Защото си известен ли, ще се сети веднага кой си. Гледай го сега, шматко. Пиши му бе. Защо говориш с мен? Пиши му на него. Звъни му, кому имаш номера. Защо говориш с мене? Виж в реалния живот, питай го него. Какво питаш мене? Елменчо, Сашке, виждал ли си трика на жил? Не. Кой е трика? Не. А то телефон е трика. Ето. Ма не, аз не съм виждал. Не, кой е това трика?
Елменчо към Кристофър, нормално. Очаквал ли си друго от той е лаладжия? Да. Мартин към Кристофор. Абе, вие като дъждовните черви завалили и се показвате. Елменчо, Саш, а това го видя. Мартин към Кристофор. Слушай, братне. Айде, ходи си, че ме напрягаш, братле. Ще вземе да ти се случи нещо. Елменчо към Мартин. Какво ще направиш, бе, Калун? Гризанко, за какви клипове става въпрос? Разкажи малко. Въведи ме. Гризанко, пиши на Йовко Тихов, той ще ти каже. Няма смисъл да питате мене. Питайте него. Кво питате мене? Екзодиичето. Ангел Божи, те търси. Ма не знам за какво. Екзодиче, това за втори път го чета, ма не го разбирам. Този коментар. Екзодиче, какво означава това? Някой последва. Боре Методия, снимай на какво тичаш. А вие знаете ли как се тича, бе? Как му смислите, че аз тичам в момента? Вие някога тичали ли сте в живота си? Елменчо, Сашко, как се ескалира като чете коментари на децата? Много се ескалира. Айде, Сашо, само така, няма име. Нинджа, има ли хора в залата? Празна е. И изведнъж настъпи с нощи към Екзодия да го прави на Палун. Геле много обича. Знаеш как се прави? Нинджа, фолото. Екзодия, часовника къде е? Е, когато прави кардио, нямам часовница. А, коментарите свършиха. Голяма скука. Кристофор, че още гледа ли? Веселин, не ми отговори. Веселин пита. Сашо, за моите години тетрон се най-добре ли? По две пъти. По две трябва. По две, бе. Кого ме питате? Направо почвайте. Закъсняли сте. Калин Тодоров, стига кардио, скача малко с штангата. Елменчо, часовника му показва статуса. Вжива, демек на покемон. Да. Мартин Станче, колко калории гориш горе-долу на една тренировка кардио сесия? Кардиото ми е 650 минимум. Може би повече, но машината просто чета 650. Без името, Сашо, как е деня? Не, тъпня, бе. Само с малумите се занимавам всеки ден. Енджел, Сашин, днес ще разпъваш ли? Малко ще разпъвам, защо питаш, да. Ти отговори ли? Я да видя. Да не съм пропуснал нещо. А, нищо не съм пропуснал. Гогата, 13. Охо, ма ти си тука, пак, бе, мой. Притеснихме се за тебе, къде си изгуби. Всеки ден съм тука, Гога. Ти къде си? Хип-хопър, аз веднъж видях въпросния Тихов лайф, а беше пич. В моя лайф, те момченца, какво искат от тебе? Искат Йовко Тихов да ги сбара. Ето, Кръджа Букук. Кажи, Веселин, този път не ме позна. А, Турчака. Мара Турчак. Елменчо Шерна, точка. Наркомания. Какво мислиш за стромбата? Полезна е, взимай. Ахил Царву. Така е, Ахилчо. Ти си от Троя. Ти ли си сина на Галин Релефа? Дори не знам кой е това. Ама ти знаеш. Наркомания. Ти знаеш. Аз не заинтересувам от тях. Ей, така, когато имам умници, бързо минава времето. 30 минути ударихме. Екзодия, чето ще е на лайфа. Ахил, аз съм ебач, а знам. Ти си уникален. Само комплименти чувам за тебе от жените.
машината. Много се забави кенефа. Заприказваха му. Хейтърчета на живо. Правя се първо на приятелчета. Задава ми въпроса. На къв хаб си? Аз викам, къв хаб бе? Ай, нещо да взимам. И аз искам да взимам. Аз викам, химия ли бе? И той, давай брат, кажи. Аз викам, всичко за мен. И той, не бе, кажи бе, аз мисля, че ти ги разбираш. Аз викам, да, всичко ме е ясно. Всичко взимай. Браво. Ай, така е като Кристофорчо. От малки. Сведем 4 лъчо. Брат, ще умреш бе. За кой толкова скачал надесно? Изоди към наркомания. С ревеи и с смей. Деян. По 45 минути бягам всеки ден. Гризанко, обаче и ти и Киро Брейка ходите спотник, да не си и ти сводник. Сводник съм, да, имам 4 къщи за проститутки. То смислите, че аз не работя. Толкова ли е далеч от ума, бе? Енджел Камахил. И как разбираш, че си от тебачите? Е, колкото повече порно гледаш, толкова повече разбираш от ебане. Те за това. Гогата, между другото, виж как си приличат с Киро Брейка едно към едно са. Много ясно. Чака машината да загрее, не знам. Такава да е, да. А, прес гол. А, защото ми се изключи. 29 минути остават. Кристофорчо е тука. Браво, пак се завърна. Значи трябва да се появя на живо пред тебе, за да спреш, така ли? Да, Кристофорчо, появи се на живо. Така трябва да стане. Да дойда до Бургас, ме посъветва. Да бе, ела до Бургас. Заповядай. Весток едно, опа, моя приятел, здрасти. Ази, с какво измиваш лицето си? С нищо. Пешо Q20 Night Rider. Тестостерон, мастерон и си е. Точно така. Кърмич Ерна. Енджел, 4 къщи и за токси, как ти идва тема? Кърмит. Охо, Бъкс Бъни, как сме? Много ми е зле. Не мога място се намеря. Дайте ми съвет как да се справя с този живот. Гризанко, проблем ли ако тренирам да ям пържени картофи с бира и анфек? Не е проблем. Проблем е като ядеш пържени картофи с бира и анфек и да тренираш. Не дей да тренираш. Само яш пържени картофи, сбира и анфек. Тренировките са вредни. Сега, живей на Макс. Йоло. Веднъж ще се живее. Нали така, Кристофорче? Кристофорче? Кажи, дай съвет, че на момченцата виж искат да знаят каква химия да употребяват. Дай малко съветчета. Нещо не им се получават нещата в залата. Малките лапите. Как ще се радвам. След 20 години ще съм само аз и хората покрай мене останали. Кристофорчо, ти колко години си мислиш, че още живееш? Имайки се предвид, че си взимал толкова много химия през годините. А? Кристиан, ей, еце. Да бе, Кристианка, кажи. Екзодия, чето последва. Чакай аз да я последвам. Кристофорчо е тука, още гледа. А, така, Кристофорчо. Днеска ти е почивен ден, Майя. Нямаш работа. Стой, гледай. Ангел 23, зобиш ли? Зобя. Кристиан, баси парния кумин. Колко е голем малкия. Малкия малък, не е достатъчно голям. Стефан Филипов, явно някой го е настъпил по келевата опашка, че споменава едно и също име. Кристофорчо ли? Ма ти не знаеш историята между мен и Кристофорчо ли? Ма Кристофорчо, при една година трябваше да дойде на 2 февруари, на деня на педалите.
той си го избра. Да тренирам с мене крака за 2000 лева. Ма момчето не дойде. Той е от другия бряг. Не знам как да го наричам. Момче ли да го наричам? Как да го наричам? Да. И от тогава много ма турмози. Психически турмоз винаги. Такива машкари като него. Само психически турмози, а другите по-малките от тях. Гогата. Баси, как се зарибяваш, ще ходя в тази зала, честно. Нидей, стой си у вас. Гого пише то. Да. Енджел, ха-ха. Той си то бил избрал, падам от смях. Той си го бил избрал. Да, бе. Той има предвид към мене за 2000 лева за лок. На моя тренировка за крака и, 10, и после 10 км бягане. Или 12 км бягане бяха. И вика датата 2-2. Аз заради него разбрах какво е 2-2, бе. Аз преди си мисля, че просто един обикновен ден. При една година си мисля, че 2-2 е просто 2 февруари. Пак той е бил след, нали, като качих този клип и малумниците почка ми са базикат. Аз викам, какво пак толкова е станало? И после моите хора ми казаха, че това бил деня на педалите. Е, Кръстафор, че той най-големият подарък получава на този ден. Той затова само за него мисля. Нали, Кръстафорчо? Нали, бе? Любовник. Стефан Филипов. Историята, че те е комплексирал и точка. Това е дъвчеш го, само за него мислиш. А, само за Кръстафорчо мисля. Много ме е комплексирал момчето. Направо място не мога да се мера. Ей, аз затова съм в залата по цял ден. Толкова съм комплексиран. Стефанчо. Нали. Написал си в биото Труюфили и природа. Браво. Гогата, 2-2 е Петлюв ден, бе, момчета. Да, Петлюв. Екзодиечето. Петлюв ден, бе, Саше. Е, нали беше деня на педалите, кога стана Петлюв ден, бе? Кръстафор Асенов, продължаваш да ме говориш. Кръстафорчо, ти си ми само в съзнанието, бе. Аз съм ти най-големия фен. Аз заради тебе трупам слава. Как? Кръстафорчо. Екзодия, аха, аха. Винаги е бил Петлюв ден, о май гад. Еми не знам, на мен ми казаха, че бил деня на педалите. Или кой ден беше на педалите? Кръстафорчо, бе. Ти коя дата? На коя дата искаш да се съревноваваш с мене и не дойде? Помниш ли датата? Аз имам клипче, ама в първия акаунт, пък вие го баннахте. Да се съревноваваш с мене и не дойде. Помниш ли датата? Аз имам клипче, ама в първия акаунт, пък вие го баннахте. Какво стана, бе? Ебах ти. Телефона замръзна ли? Какво стана? Изведнъж лайфа направо спря. Кръстафор пише факт. Стефан Филипов към Кръстафор. Даже те сънува и бълнува сигурно. А всеки ден сам за него мисля. Гръзанко. По някой път мислил ли си да си вземеш екстази на тренка? Аз съм всеки ден на екстази. Черния флаг изяде бана. Да, да, изядох бана, да. Така е. Да. Черен флаг. Кръстафорч. А защо ти банват акаунтите? Я се замисли, а моят не, примерно. Защото модерното време обича тези, разбираш ли? Модерното време мразат такива като мене, обичат такива като тебе. Кръстафорчо. Ама знаеш ко? Модерното време се променя, Кръстафорчо. Аз пак почнах да пуша. Аз пак започнах да пуша. Давай, давай да. Аз викам да пиня вода и да... Охо, кеф, почваме. Чай направя скриншот. Почнах бе да пушим. Айде на Макси. Чем се сдухам носа и слагам на 12-та степен. Хубаво да се разпушим. Чакай машината да не ми блокира отново. Айде.
да си оправил маратонките, че се разместиха, понеже не са, не са завързани, почваме. Angel, ами правилно то мъже няма, затова този пен се превърна на педалите. Този ден, правилно, ясно. Ама той бил деня на мъжете, така ли? Петлюв ден е бил денят на мъжете. Едно време, вече е деня на педалите, разбрах. Айде. Слагаме 12 степени и почваме да пушим. Георги Фарафол от Кристафорчо. А защо мислиш, че аз съм обратен? Не бе, ти, аз не съм казал, че ти обратен. Ти си... Ти не си обратен. Ти си просто минал на другия бряг. Айде, 12 степени. Екзодичо с мен е Кристафор. Ти приятелка имаш ли си? Нямам приятелка, Кристафорчо. Имам OnlyFans. OnlyFans. Приятелка нямам. Ако някой реши да ми бъде приятелка, докато си имам OnlyFans, значи е с кукуригала. Гризанко, мина 50 човека благодарение на мен. Доволен ли си? Не, Гризанко, можем повече. Давай, Black World. За тоя дим ще ти ограничат лайфа. Да, да, знам. Вайп. Чакай. Angel към Кристофор. Приятелки е правилното. Вампи Дже, какво работиш, че всеки ден от толкова рано си във фитнеса? Е, аз имам 4 къщи за проститутки. Аз съм сводник. Да, Вампи. Кристофор, той е човек без никакви социални умения. Ходи по Tinder партията, защото по нормален начин момиче да свали няма как, няма как, няма. Да, ма... Кристофорчо, що пропускаш да споменеш, че момиче ме покани на Tinder партито? И аз отидах заедно с нея на Tinder партито. Това защо винаги пропускаш да го кажеш? Я кажи. А? Екзодия, дай OnlyFans. Е, Екзодия, пишеш ми името и го намираш. Black World. На Петлюв ден еничарите са обирали момчетата. И затова хората са клали петли и са правили кръстове, кръстове на вратите. Да бе, значи от най-мъжкия ден в годината са го превърнали в най-педалския. Ясно, 4-4 ще е на лайфа. Здрасти, мързич. На 12-та степен, 110 оборота. Сега ще почвам пуши главата. Малко тегло. Ма ще издържим още 20 минути. Кристофорчо, не са ли ти мъже клиентите? В OnlyFans ли? Ми, влез в OnlyFans, провери бе. Винаги на готово искаш информацията ти са, да. Трябва да платиш първо. Мързич, здравей, Саша, здрасти. Кристофор, Фонли. Влез бе. Ангел Хикс, Ангелов. Фолвуд. Макленестца. Брат ми, току-що свършиш, наистина ти кара 750 калории, добре ли? Вика утре пак. Само като ви да знам. Бракурал с кръвта, да. Англо Шерна Лайф. Вампи Дже. Аз сериозно питам, не се правя на интересен. Кво си питал, кво работя? Ху, ай, без майтап. С OnlyFans се занимавам. Няма се бъзикам с тебе. Щом сериозен, няма ще бъда сериозен. Мързич, 12 тегло, много не малко. Е, бил. Кристофор, а мъже са ти, няма какво да влизам. Е, няма какво да влизаш, разбира се. Като нямаш 50 долара, колко да влизаш? Ти си такива като тебе, никога няма какво да правят. В смисъл такъв, те те предизвикат да идват, се съревноваят с тебе. Ти приемеш, те викат, а, няма какво се занимавам. Питат, що се насра с Йовко Тихов, аз му казвам да му се обади да го пита. Той вика, а, няма какво се занимавам. Питам, а тук, мъже ли не са клиентите в OnlyFans, аз му викам, влезе си провери. Той вика, а, няма какво се занимавам. Ти винаги така, бе. Ти си цял живот така. А, няма какво се занимавам. Гризанко.
Гързанко, мислил ли си да си боядиш веждите в W някакъв екстравагантен цвят? Аз да, розово, цвета на дъгата. Та, аз съм много екстравагантен. Та, аз съм като вас. Цвета на дъгата ще направя на веждите. Мързи, че ще е на лайфа. Кръстафор, ама те са мъже, факт, ба факт е. Ти каквото кажеш от твоята уста, всяка една дума е факт, бе. Ти си факт чекър, ти си вървяща енциклопедия. Кръстафорчо, каквото тук е факт, ето факт, разбира се. Затова целият български език стана в клишета, заради такива като тебе. Ма нищо, Кръстафорчо, ти не ми обясни, бе. Не ми отговори. Според тебе, от цялата химия, която си взимал до сега и продължаваш да взимаш, колко животец ти остава? Я кажи, според тебе. Herbal Harvest Haven. Ей, колко профил имаш, постоянно те блокирам и постоянно излизаш. От мене няма да се отървеш, аз съм ти смъртта. Не мога да се отървеш от мене. Herbal Harvest Haven. Ха-ха-ха. 4-4 към Herbal Harvest Haven. Ха-ха-ха. Фен. Гризанко, ще ти ходи. Да-да, аз съм като вас. Кристиан Сандов. За всяко хте на излизане от фитнес. На живо изглеждаш доста по-обемен. Браво. Вик, Николов, бах ти плешивя. Да, много съм плешив. МБТ Филмар, Токсик, верно ли си сводник? Ма как би имам 4 къщи, бе? Чакай, една пропуснах. Тя, защото е скрита от закона и затова по принцип казвам 3, ама 4 са, да знаете, 4 са. Али, чето мют на апчето. Екзодия. А по адрес ходиш ли? Принципно ги карам вкъщи, ама сега мога да се пусна на някъде. Алекс Томют на юзър 187. Наско, о, брачеда на Божунов. Тука съм, какво правите ви? Станислав Щерев, почини си. Аз съм много изморен, верно. Екзодия, ела, викам те. Плевен ли е, Екзодиче? Ще дойда, бе. Лятото. Ще ме приотиш, викаш. За една вечер. С ръчицето, о, Саше. Втяга бицепс, Качето. Здрасти, Кати. Станислав Щерев, фоллоуд. Разбира се, че ще последваш. Fearless. На каква програма правиш кардио на пътечката? Не е на пътека, на колело е. На 12-та степен. Дани Кум фолуд. Абе, главата почва ли да пуши? Колко още трябва? Много леко. Гързанко, какви са те по-тарани деца чуват? Стой тука и ги слушай, защото на живо няма да можеш. Каква там муха, бе?
Ой, ой, ой. Не, не, не. Какво правиш тука? Да, ще тренираме. Слав Щерев, на теб ти е по-топ, отколкото човек в пустината. Никола Мейцов, о, бат, Саше. Здрасти, Никола. Ще те побъркам. Здрасти, здрасти. Гръзанко. Да, видях ги. Е, да, ти само тука може да ги видиш. Какво правиш тука? Мале, обърна се към мене. Е, махни се. Нападението на мухите. Гризанко, не са кой знае ко. Гризанко, ти нещо ли си? Ти кой знае ко ли си? Ти какво си е, Гризанко? Кажи. Станислав Щеря стяга бицепси. Бицепси. Енджо, въй, мухата взима пример, гледа как се тренира 100% женско. Женска екзория. Гризанко е топ катараче. Саше, топ катараче. А, защото има някаква котка, ли? Той има 10 000 познаватели. Гризанко офишъл. Чаят направя скриншот. Как може поредния уж известен да ми е хейтер, бе? Гризанко е малко по-висок ми е левела бракле за теб. Екзодия, ти знаеш кой е Гризанко? Кой е Гризанко? Това ме е хейтър, аз не знаех, чак сега проверих. За първи път видях, има 10 000 песен в TikTok. Написал си Фейсбука, написал си Инстаграм, хип-хопър с нея. Екзодия, нема ти кажа. Гризанко, не съм ти хейтър, фен съм ти. Аз знам, че ти ми вие. Нито един, аз нямам хейтъри, аз имам само фенове. Екзодия, не го знам. Гризанко, кажи кой си ти, бе? Явно си някой много известен. Щом стоиш мене, гледаш. Текст меседж. Кой ми прати от текст меседж? Пак ли някакъв ми взима телефонния номер? А, от Mobile Fox ми пращат. Ясно. Епа, мога купа някакъв нов Mobile Fox. Станислав Щерев, каква злодия си? Лексикон ли ще попълваме? Гързанко, аз съм ти най-големия фен. Не, не, Гързанко, ти сме опашката. Не си ми най-големия фен, споко. Има по-големи от тебе. Не са отзад на опашката. Колко минути останах? 11. Ужас. Станислав Щерев, а така, почивни си. Да, да. Много ми дойде на горнище. Ко се смееш, бе, Ванциславчо? Ко се смееш, Ванциславчо? Мале, какви сте големи. Има ли собствени клипове? Няма нито един, но ясно. Гризанко,
Последувай ме, ако искаш да си пишем коментари. Не, нищо е гръзанко. Аз не съм като тебе. Енджо, виж какво ти прати. Толкова пот. Не мога да си отворя телефона. Виждаш? Я вани. Ибо. Топа. Топа. Енджел със мен. Въх. Само като минеш покрай него и и направо путката ти се подмокря. Гого, със мен. Енджел, убавец. Ахо-хо. Клеопатра. Клеопатра. Статус има как? Ланци, Версачи. Как? Осем минутки. Екзодий, че докато няма много хора, какво става с теб? Как е в Плевен? Седем минути. Добро карва. Агентки, ей, претъркват ми се баджаците вече. Не се базикам. Не сега от кардиото. Обикновено. Като съм извън залата. Не мога да дойда от къщи в залата и обратно. Без да ми се претъркат баджаците. Ко ще ги правят тези крака, не знам. Георги Стоянов фолоу. Едно момиче явно отива до магазина и за да не забрави какво си купи от магазина, си е написала на стори, на ноут, едно мляко, 6 яйца, един хляб, 2 кисели млека и един лян черен пепер. Така забрави. Инстаграм. Напомняне. Няма грешка. Енджел, големи крака. Търкат се така, ще гледай друго да не претъркваш. Е, ако ми вдигнат нервите, ще го претъркаме другото.
Ако се отнасят добре с мен и аз ще отнасям добре с тях, няма ги претъркам. Паташаците са напред. Те са напред. Нали? Те са в безопасност. Гризанко, братле, да не ми се разсърди за нещо. Тос пък. За какво? Това не бяха ли неща? За на там 17-18 макс годишна възраст. Какво е това да се ме сърдят? Четири минутки ще ги стикаме. Браво. Поредният ден, който кардиото е направено. Утре какво ще тренеш или cheat meal? Утре съм на ръце. Няма cheat meal. Ехе, че му запомням утрата на тоя смешник. Била с толкова малумен, ама. Не, аз какво се очудвам? Те от малумни по-малумни стават. Всеки изминал ден. С 35 000 последователи в ТикТок. Браво. Браво. Питама на къв хап съм. Пиклюто. На 17. Една минута остава. Оф, ние направихме повече. До машината, докато се включи втория път. Айде, махам се.
Нинджо, чисти, чисти, мистер Пропър. Нинджо. След тебе майка ти ли чисти? Нинджо, ти, ти можеш ли газа да се избършиш поне? След като отиш в туалетна. Газа можеш ли сам да си го избършиш? Нинджа. Да, стига бе. Сериозно. Аз си мисля, че майка ти го прави това. Дениско, братче, що си застанал така? Защото разпъвам. Ти някога разпъвал ли си прасец? А? Задния крак гледай, задния, не предния. Задния. Дениско. Ти някога тренирал ли си нещо? Разпъвал ли си? Дениско. Иве, дай ба педе рунгела ти. Турим го на майка ти. Турвай го на майка. Ела май би. Само тебе чакам. Но мърси. Добре, 1999-та. The Light. Защо си така агресивно настроен? Аз съм агресивен. Оле, много ви се извинявам. Обидихте ли се? Засегнахте ли се? Извинявам се. Въх, не дейте се, засягайте. Дениско, не съм разпъвал така, честно казвам. И ти цял живот няма разпъваш така. Честно казвам. Както е да? И във вее се смее. Нинджа към Далейд, нали баси им маслинката? Нали нинджа? Вие... Само педали тука. Не, не, стойте, стойте. Стойте. Cornflakes, biceps, hello Cornflakes, what's up Cornflakes? The Light към Нинджа, той има психични проблеми, момчето, комплексар. Ако го залепи един шамар, ще му остане само кожата. Да, така е The Light. Ела, заповядай, залепи ми един шамар. Стига списал коментари. Кога ще дойдеш на живо да го направиш? В коментари баба не може, а и Нинджата също отговаря на The Light буквално. И нинджата ми са много надъхал. Така е. Нинджа, ти нали беше 15 години? Бе? Удар ли 16? Далайт, не дей да пелтечеш бе мърло. Абе, аз на приказки пелтеча. Аз съм по действията. Ела по действия. Карлос Ортиз, не спре да тренираш години и се си същия. Така е, Карлос, че съм си същия. Майкъл Гайера, Коста Адаш, тренираме, отговаряме на хейтерите. Нинджата ноември, какво пък ноември бе? Енджел, аз не знам коя жена ще харесва толкова на помпени ръце. Ужас! Да. The Late, ще ти излиза пак пара от главата, ама от Шамари Лайнар. А, радвам се. Айде, The Late, идвай. Иванов пише, Вин Дизел, Майкъл Гайера, кът всеки път. Нинджа, ноември правя 16 уе. Але, въх, много поздрави на баща ти и на майка ти. Да. Карлос Ортиз, вземи някаква химия, поне да има ефект. Ти не приличаш на трениращ човек. Аз предпочитам да приличам на нетрениращ човек, отколкото да взимам химия. Да, и чепа да не ми става. Карлос, аз не съм като вас. Аз предпочитам това, което съм си в момента. Тахиров, браво, така се прави. Енджелчето, майко, туй дето, туй детела. Да, бе. Той, знаеш как, Енджелче, той ще ма би, бе. Той ми се ежи, Енджелче. Аз трябва да поговоря с баща му. Да, да. Как можел да отгледа такъв звяр, мъжкар, още на 15? Да. Нинджа, е, той става ли? Гошо Шерен, Лайфа, Рей, Донован, е, а пак педава, ама. Никола Илиев. С големи букви, много правилно, мъж с химия и хуя му не става. Човек без химия хуя ще му става.
Да. Така е. Енджел, ти гледай да не отговориш с майка му, че сгоря милата. Ба, Енджел, че тя самата ще навреда и сгори, бе. Тя така няма да е изгарила, слънца живот. Нинджата на 15, 193 см, 90 кг, мале, да стана на твоите години. Ти няма да доживееш моите години, нинджо. Тахиров, гледна те, отскоро действаш като булстер. Маски. Единственото читаво нещо и полезно, което казваше, че спротив химията, няма нищо друго. Нищо друго, което правя, не е полезно. Прав си. Кардиото, което правя, не е полезно. Разпъването, което правя, не е полезно. Храната, с която се храня, не е полезна. Тренировките, които ги правя, силовите, не са полезни. Иначе, без химия. Прав си. Та, за какво трябва да имаш моето тяло, моите вени? Нали? Обясним. И в момента не съм във форма, нали? Защо? О! Ама не, това тяло е само на химия, да знаете. Иначе пота, да, пота днеска не е много или просто защото гащите са различни. Не знам, аз забравих, че имам едни и същи гащи. Да. А, да, от колелото. Бах, ти какви са те крака? Не, това не са красиви крака. Това не са въобще красиви крака. Иначе колелото никога не бъдете като мен. Колелото развива вътрешното бедро. Ето го вътрешното бедро. Чакай малко, е така, чакай. Как точно да е? Нали? Е, това ти е вътрешното бедро. На единия крак. На другия крак. Отпусната му работа. Да. Да, викам. А, моя крак ли? Чакай. Човек, това аз ли съм, бе? Извинявам се, че има момичета оттам. Чакай да ги скрия. Чакай да скрия момичетата, докато си гледаме краката. И тази светлина не е хубава. Друга хубава светлина има ли? Да погледаме малко крачета. Тук ли? Не. Къде има хубава светлина? Я. А, нинджата пише нарцис. Епата, нарцис съм. Гледай за какви баджаци става на въпрос. Ама няма хубава светлина. Къде е светлина? А тук, под лампата. Няма бе, човек. Връщаме се на това място. Явно тук е най-хубавата светлина за крака. Или е там до колелетата. Не мога ги дигна тези гащи по-нагоре. Да. Я. Аз викам, че няма крака, нали? Малко по-настрани. Не. Така ли да стоим? Бах ти вътрешния баджак. Баджаците, гледай. Вътрешния баджак ми се докосва. Вижте разстоянието на краката ми, на ходилата. Едно от друго. Отпусната му работа. Значи, когато съм отпуснат, ето баджаците се докосват, а краката са ми на една педя, един от друг, баджаците се докосват. Yeah. Дай се разпъня. Забравихме да разпъваме. Шойте. Аз крака нямам. И съм нарцис. И съм нарцис, нали? Тук е нинджата. Колко клякат тия баджаци? А, 5 кила. Или 120 кила на път. 120 кила на път, викам, клякат. И това беше декември месец. Я да им коста. А, нинджата даже ми е видял компа. Вика, как е компа? Супер е компа. Твоя как е?
А, маска! Аз заради тебе започва да покавам крака. Маска! Вика, единственото учително нещо и полезно, което казваш е, че си против химията, няма нищо друго. Така е маска, съгласен съм. Никола Илиев, към Рей Донован. Извинявай за израза Гого, но не е ли така? Така е. Владимир Шена Лайфа. Стар българин. Много си халипав. Дори не знам какво е халипав. Тахиров, ти си много добре. Някои хора не биха постигнали това дори на химия. Така е. Не могат. Никола Илиев, здрав дух, здраво тяло, както се казва. Да, аз промених обаче израза. Мога забравих как го промених. То ми хрумна веднъж, не си го записах. Бана майка, така беше. Весо, здравей, бат Сашо, здрасти, Весо, стар българин. За колко пари го взимаш в дупето? Аз не съм като вас. Аз не съм като вас, стар българин. Стар българин. Аз не съм обратен като вас, бе. Папат, папацито, браво машино. Не стяга бицепс. Нинджа, как е компа В? Отговорихте перфектене. Твоя как е? Съдъкъв, се смее. Нинджа, така, Д. Петров, на каква диета си, че да си толкова мазен? Как ще съм мазен? Аз съм по-чисто тебе, Д. Петровчо. Д. Петровчо. Тахиров, от колко време тренираш? Релефен си. От 2021. Никола Илиев, не дигай много, че лошо ще им стане на хейтерите. Кое да не дигам? Дан До, а къде е прасеца? А, е чматко тъпа, виж клип бе, имам цял клип бе. Прасеца ми е по-голям от цялата ти ръка на тебе бе. Такъв прасец никога в живота си няма да имаш за 5 живота напред. Къде е бил прасеца? Божидар Тихомиров, защо няма водомер на ръките днес? Халипав. Какво е това халипав бе? Това е някаква нова дума ли? Това пак ли TikTok е вмъкнал някаква нова мода? Часовника, докато карам, докато правя колело, няма на ръката. Нинджа, за колко го взе и отде? Кое бе? Компютъра ли бе? Не питай, няма ти стигне кредита. Нинджата, нинджо, майка ти, баща ти няма толкова голям кредит. Да, Петров, и аз тренирам от 2021, някакъв съвет ще ме дадеш ли, гледам, разбираш ги нещата? Не, не разбирам нищо. Да, Петров, продължавай си с химията, добре ти действа. Щом нещо действа, не се променя. Да, Петров. Никола Илиев, панталона, за да покажеш, бедрата отвътре, Е, другото, ако иска да го гледат, трябва да ходят в OnlyFans. Нинджа, е, 1000 лея ще ги намеря. Е, отивай тегли кредит, бързо че ще затягат каищите с тези кредити. Божидар Тихомиров, халипав, глупав, до слабоумен и бавно развиващ се. Ей, радвам се, че ти ги знаеш значенията на думите. Браво. Да, Петров, това химия, добре ли си лечи, колко разбираш? Аз нищо не разбирам, да, Петров, ама ти разбираш много. Георги Йорданов, зоб има ли? Има, аз не, от друго не разбирам. Аз само за зоб. Никола Илиев, не казвай това, че ще хукна там веднага да те потърсят. Ма да ходят да търсят, аз пари трябва вадя, $50 на месец. Бождар Тихомиров, кефиш ме, ти да знаеш. Аз знам. Кой бил написал първия? Защо няма водомер на ръката? Днес халипав. Да, Божидарка. Да, аз бе. Хейтърчетата са ми най-големите фенчета. Как може да следваш 8000 човека, бе? Как имате време да ги бати? Представи това, той като отвори TikTok, той не излиза от TikTok, бе. Никола Илиев към Божидар. Хайде, мина в левия бряг. Е, те са отдавна там. Де Петров, искаш ли да се пустим на 50 лея баз, да видим дали съм на химия, ще направя още от 3 изследвания? Де Петров, чо? Не, защото ти си натуралка. Не, аз 50 лева не искам да губя. Ти си натуралка, Де Петров. Да, Де Петров. На ковчега ти на гробашът напиша, той беше натуралка. Ама се замина. Преждевременно. Раптор, колко кила си? 50. 50, Раптор, че, благодаря ти, че си тука.
Нинджа към Д. Петров. На ЗОП е ве как? Е как? Много ясно как. Аз съм на ЗОП. Да. Д. Петров, ти да не се обиди и ти. Засегна ли са, бе, Дейл? Тури повече ЗОП, Дейл. Тури повече ЗОП, Д. Петров. Денислав Петров. Ти откъде си, бе? И ти ли си от Бургас? Никола Илиев. Пепел ти на устата не говори така. Ти си добър, не ти отива така да говориш. Е, Никола, ти не ме знаеш. Аз съм от 2 години в ТикТок вече. Днеска 17-ти ли? Днеска правим 2 години ТикТок, бе. А, о, той е днеска 18-ти. Той вчера беше рождения ден. Аз забравих, че имаме рожден ден. Дахиров, 50 кила в рамото. Д. Петров, отблокирай ме от Инстаграм още утре. Ще направя изследвания и ще ги пратя. Аз съм те бил блокирал в Инстаграм. А чудно, що съм те блокирал. Ех, Д. Петров. Ех, Д. Петров. Добре. Раптор, колко час седиш тази зала? На климатика ли седиш? На климатика седа. Д. Петров, от Петрич съм. Ей, поздрави за Петрич, Д. Петров. Народна съпротива. Случайно чух, че на нечий гроб искаш да пишеш нещо. Серем ти на лицето от оп кубето. А, слушай, кой е народна съпротива? А, аз ще пиша на гробната плоча на всички химици беше натурален. Това ще напиша на гробната плоча на всички химици, да знаеш. Народна съпротива. Ако и ти си химик, и на тебе ще напиша същото. Серем ти на лицето. Много мъжко. Браво. Голяма съпротива си. Топа. Бождар към Никола Илиев. Фен съм на простите неща. Е, разбира се. Разбира се, че си фен на простите неща, то. Умните хора са винаги фенове на простите неща. Никола Илиев, четит рожден ден. Гого. Аз съм от 2019-та. Не знам кой е Гого. Никола пише от 2019-та в ТикТок. Нинджата, стига писа с главни ве циганино. Айде, Никола в ТикТок, де? Д. Петров, що си страхливец, защо иначе да си ме блокирал? Аз съм, мене много ме страх, Д. Петров. Направо като та вида тебе и комплекси получавам. Д. Петров, ти си машкар. Казвам ти, путките като та вида тебе на живо са подмокрят, па момченцата като та вида тебе и лактите им треперят. Аз треперя като та вида, като та вида. Така е. Божедар Тихомиров, мъдра мисъл каза. Вече не помня какво съм казал. Ама е така, хейтерчета му обичат. Раптор, ще кажа на собственика да те гони след петия час, цял ден седиш там. Да бе, обаждай му се всеки ден. Обаждай се на собственика всеки ден. Ай, Божедар Тихомиров, жив и здрав да си, не им се давай. Аз много, много ви се давам на вас, хейтерчета. Много ви се давам. Чакай да обърнем камерата да разпънят. Нинджата, баща ти, путка майна. Какво баща ми бе? Ей, не съм правил шпагат от много време. Никола Илиев към Нинджа, защо обиждаш? Ало, я по-спокойно и кой си ти да ми казваш как да пиша? Сашо иска да кажа честит празник. Мерси, Никола. Бождар Тихомиров, това прочетах. Така, Никола към Нинджа, с какво си по-различен и по-голям от другите? Смешник. Е, Нинджата е на 15, Никола Илиев, Нинджата е лапе на 15 години. И са прави на голям ербаб на Нинджа. Тук иска да ма бие. Хейтърче, Никола, не може да му стъпим на малкото пръстче на него. Ей, у Нинджата към Никола, че съм на 15 и могвам всичко. А, всичко могаве, да. Гого, много са си отпуснали май-май. Да, така е Гого. Хейтърчетата. Ай, след малко си ходим. Скучен лайфове наскоро, ама добре, поне няма много работа.
Голо. Ще стегна няколко преди да спрем. Да, да. Още малко изпирам. Аз трябва да се направя, трябва да отрежа клипче за краката. Гого, спряха тенета. Ей, ужас. Той и аз имах някакви интернет проблеми с нощи. Домашният ми интернет спря. После се включи, после пак спря, после пак се включи. Раптор. И тахо, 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 тахо. Какво се стана? Браво, Раптор. Да не получи сижър. Сижър на български, да бравих това. Гого, човека си бие главата, в коя трута просто. Айде, махам се. Колко е часа? Утре трябва да отида до пазарчето. 7. Айде, затваряме. Няма да вървя на лайф днеска. Аре, Гога, казвай чао. Хип-хопър. Чао, хип-хопър. Ако ме чуваш, Гогата, хайде, Саше, стяга бицепс. Енджел, лека вечер от мен. Тека, Енджел. Раптор, да. Раптор е... Стопиха му са лагерчетата. Айде, до утре. Утре, ръце. Чао.